Леонид, как реши да се запишеш и въобще да тренираш футбол? Ами от малък започнах в Созопол, още оттам, баща ми ме закара и оттам запалих. Започнахме с приятели да ходим заедно на тренировки и оттам. Как реши да започнеш подготовка с Ефтохимик? Ами баща ми се свърза с Ник Кръстев и оттам отидох на нещо като проби. Не бях в началото много добър и с времето се подобрих. Станах добър, станах голмайстор, в момента съм голмайстор на първенството и така. Сега си във втория отбор. Да. Смяташ ли, че си готов да започнеш с представителния тим на Нефтохимик? Ами, според мен съм готов. Зависи от тренерите и зависи също от мен какво ще покажа. И да. Кой ти е любим отбор в България? Любим отбор в България е Левски. В чужбина? В чужбина, Ливърпул и Барселона. А национален отбор в чужбина? Национален отбор Аржентина. Любим футболист? Лионел Меси. А български? Илия Груев. Къде искаш да играеш някой ден? Мечтата ми е да играя в Барселона или в Манчестър. Успех! Благодаря.